Здравейте, добро утро. Днес практиката ще бъде а, активна а, и по-натоварваща. А, Правете колкото тялото ви позволява. Може да правите почивки и просто да дишате и да присъствате и след това да продължите, когато се чувствате добре. Първо ще направим кратка медитация, после ще загреем и след това ще преминем към практиката. Седнете с изправен гръб, краката кръстосани, може също и да се подпрете на стена. Гърба важно е да е изправен, може да сложите ръцете на коленете. Затворете очи, дишайте. Дишайте през носа, усетете дъха си. Усетете всяко вдишване и всяко издишване. При всяко вдишване усетете дъха да се изкачва нагоре по продължение на гръбнака, от областта на опашката, нагоре към главата. И при всяко издишване усетете дъха да слиза надолу по гръбнака към опашната кост. Усетете този плавен поток. Усетете тялото ви да се пречиства при всяко вдишване и издишване. Да се изпълва с нови сили, свежест. И усетете как се отърсвате от всичко, което не ви е нужно. И сега съберете длани една с друга. В областта на сърцето. Ще започнем с припяване на звука Ом. Да се свържем със себе си и един с друг.
Един път ще го изпеем. Първо дълбоко вдишайте през носа и при издишването напейте ом. Дълбоко вдишайте през носа. И след това отворете очи. Добре. Сега изправете се. Да загреем глезените, стъпете с стъпалата раздалечени едно от друго. Може да сложите ръцете на кръста. И да започнете първо с десен глезен. Кръгови движения, 5 кръга в едната посока. Въртете така, че петата да е във въздуха и стъпалото да е на възглавничките под пръстите. Дишайте през носа, вдишайте началото на кръга и издишайте в края. И сега обратно смените посоката. Достатъчно. Сега ляв глезен, 5 кръга. Обратно. Достатъчно. Така, сега кръгове с... малко по-назад ще отида. Кръгове с главата, загляване на врата, пуснете раменете, изправен гръб. Дишайте бъртичка към гръдния кош, настрани към дясно рамо, назад. Издишайте ляво рамо. И така 5 кръга продължете. Дишайте през носа. И сменете посоката сега към ляво рамо, назад и след това дясно. Дишайте в
началото на кръга и издишайте в края. Достатъчно. Може да раздвижите раменете. Повдигнете ръце над глава, сключете пръсти. Дишайте, протегнете се нагоре, ръцете и придърпайте. Дишайте и издишайте надясно, се наклоните и настрани. Останете тук, дишайте. Дишайте по средата и издишайте. Наклоните се наляво. Дишайте. Дишайте, върнете се по средата. И издишайте, свалете ръцете. Добре. Така, сега да започнем с практиката. Малко ще наместя постелката си. Така, застанете в началото на постелката, зад вас да има място. Започваме с слънчеви поздрави. Пак казвам, тази практика може да ви е много натоварваща. Ако има умора, затрудняване, нещо вие ви сте свят, може да преминете към пълна релаксация, по гръб да легнете и да дишате спокойно и дълбоко. Също така в детска поза може да преминете по всяко време. Показвам детската поза. Коленете ги свиваме едно към друго и поставяме челото на постелката, глава на постелка. Ръце може да са над главата или отстрани тялото. Това е другия вариант на почивка по време на практиката. Така оставате и дишате. Така. Сега застанете в началото на постелката, стъпалата едно до друго, гърба е изправен, раменете отпуснати. Може таза малко напред, да го активирате напред и в същото време мускулите на корема нагоре. И тазовото дъно нагоре издърпвате. Така. Останете там, дишайте. Момент само искам да наглася камерата, така че да виждате по-голямата част от тялото ми. От тук вдишайте, повдигнете ръцете над главата и съберете длани заедно, пръсти събрани и погледнете нагоре към палците си. Издишайте, свалете, наведете се напред и надолу. Може леко да свиете коленете, ако не е изправени. И от тук вдишайте, погледнете напред. Длани са отстрани до стъпалата на постелката.
Добре, ако не достига дланите надолу, тогава да си видите коленете. Важно е да бъдат на доста палата. Дишайте, погледнете напред и издишайте. Стъпете назад към поза дъска и издишайте. Може да сложите коленете, слезте надолу, легнете по корем. Добре. От тук длани са до гръдния кош. Дланите са до гръдния кош, лактите са във въздуха и самите ръце са до тялото прилепени, също и лактите към посока тялото. От тук вдишайте, изпънете ръцете и придърпайте тялото, ако е възможно. Напред, отворете гръдния кош, глава назад. И издишайте, активирайте пръсти на краката, повдигнете нагоре таза. И сега преминете към гледащо надолу куче. Поза. Стъпалата са на ширината на таза. Изправени в една линия пръсти и пети. Тежестта на тялото, това е много важно, да е към краката и към таза. Може да свиете коленете, тук може и петите да са във въздуха, ако не е възможно да ги свалите надолу. Също разстоянието между ръцете и стъпалата ви може да е по-малко, така че да ви е по-удобно. Преценете как го чувствате най-добре за тялото си в момента. Дишайте тук. Отпуснете главата и врата. Може да гледате към посока ПП. И аз броя до 5 тук. 3, 4. Дишайте дълбоко през носа. 5. Вдишайте, погледнете напред и стъпете към ръцете. И издишайте. Отпуснете главата към коленете. Вдишайте. Повдигнете се нагоре, изправете тялото, повдигнете ръце. Длани съберете, погледнете към палци. Издишайте. Свалете. Така. Продължаваме. Вдишайте. Правим повторения на слънчевия поздрав. Повдигнете ръцете, съберете длани над главата, погледнете към палци и издишайте. Наведете се напред и надолу. Вдишайте, погледнете напред. И издишайте отново. Стъпете единия, другия крак към поза дъска. Тук, ако тази поза е трудна, може да сложите коленете и да останете коленете на пода и да останете така. И издишайте, свалете надолу. Така, внимавайте тук с раменете, лактите. Важно е да бъдат до тялото. Така, отново вдишайте тук, повдигнете торса и горната част на тялото нагоре. Главата нагоре, погледнете към тавана. Тук повдигаме и тежестта на тялото е върху ръцете, но също и коремните мускули и гръдния кош работят. Не се отпускаме, раменете са далече от ушите. Издишайте. Дигнете нагоре таза, отново към гледащо надолу куче. Дишайте дълбоко в позата.
ръцете изпънати, гръбнака издължете го назад да отива. Не трябва да има натоварване на ръцете тук и на раменете. Обратно трябва към задната част на тялото да е тежестта. 2. Дишайте дълбоко през носа. 3. 4. 5. Вдишайте, погледнете напред, стъпете към ръцете и издишайте, отпуснете главата и врата към коленете. Вдишайте, изправете се, повдигнете ръцете, Длани заедно, гледайте към палци. Издишайте. Свалете ръцете. Така. Отново правим слънчев поздрав слънчев поздрав А. Вдишайте, повдигнете ръцете отново. Длани заедно, погледнете към палци. Издишайте, наведете се напред и надолу. Вдишайте, погледнете напред. Издишайте, стъпете назад към поза дъска. И издишайте. Слезте надолу, по корем легнете. Лакти във въздуха, длани до гръдния кош. Дишайте, отворете гръдния кош, изпънете ръцете. Глава назад. И издишайте, дигнете отново таза, гледащо надолу куче. Дишайте дълбоко през носа. 1. 2. 3. 4. 5. Вдишайте, погледнете напред и стъпете към ръцете. И издишайте. Отпуснете главата надолу. Дишайте, изправете се. Съберете длани заедно нагоре, погледнете, издишайте. Продължаваме. Направим още 2 повторения. Вдишайте. Вдигнете ръцете, длани заедно, погледнете нагоре. И издишайте. Наведете се напред и надолу. Вдишайте, погледнете напред и издишайте. Тук стъпете назад, може и с скок към поза дъска и след това слезте надолу. Вдишайте, отворете гръдния кош. И издишайте. Дигнете таза. Дишайте дълбоко. 1. Усетете тялото си. 2. 3. 4. 5. Вдишайте, погледнете напред. Стъпете или скочете към ръцете. Издишайте. Отпуснете главата. Дишайте, изправете се.
Ръце над глава, погледнете към палци. И издишайте. Свалете ръцете. Последно повторение от Слънчев поздрав А. Вдишайте. Повдигнете ръцете, нагоре гледайте, издишайте, наведете се напред и надолу, длани до стъпала. Вдишайте. Погледнете напред и издишайте. Стъпете назад, голяма крачка или скочете с скок. Преминете към дъска и издишайте, свалете надолу. Може и към коленете да преминете и така надолу. Вдишайте, отворете гръдния кош. Глава назад. Издишайте. Дигнете таза. Дълбоко дишайте през носа. Ако вече се чувствате уморени, може да направите почивка или ако преди това вече сте били изморени, може да преминете и към детска поза или към пълна отпускаща поза по гръб да легнете. 2, 3, 4, 5. Дишайте, погледнете напред и стъпете или с скок се придвижете към ръцете, издишайте и пуснете главата надолу. Дишайте, изправете се, Повдигнете ръце, погледнете нагоре и издишайте. Така. Поемете си няколко дъха. Сега преминаваме към Слънчев поздрав Б. Отново стъпалата са едно до друго. Гърба изправен, раменете отпуснати. Таза активен, напред и нагоре. Така. От тук дишайте с вид засилка, ръцете отиват назад, вдишайте, свите коленете, слезте надолу, таза да слезе надолу и се изправете с свити колене, длани заедно, гледайте към палци и издишайте, наведете се напред и надолу. Вдишайте, погледнете напред. Издишайте, стъпете голяма крачка или с скок назад. Преминете към поза дъска и издишайте. Преминете надолу по корем. Вдишайте, отворете гръдния кош, глава назад. Издишайте и вдигнете таза. От тук ляво стъпало, завъртете го настрани, да се отвори настрани, така, пръстите да отиват настрани. Сложете го зад дясно стъпало и дясно стъпало Стъпете с него напред към ръцете и така че да се изправите. Свийте дясно коляно. Тук стъпалата пети е добре да са на една линия. Така. Торса завъртете го към дясно коляно. Това е важно. Повдигнете ръцете заедно, съберете длани заедно, гледайте нагоре към палци, вдишайте и издишайте. Напред се наведете, сложете длани на постелката и преминете към поза дъска. И издишайте надолу, слезте по корем. Вдишайте, изпънете ръцете, глава назад, рамене далече от ушите. И издишайте,
Вдигнете нагоре таза. Сега по същия начин отворете настрани дясно стъпало, сложете го зад ляво, ляво стъпало, стъпете към ръцете, свийте ляво коляно. Изправете се, намерете баланса и тук завъртете торса към лявото коляно. Повдигнете ръце нагоре, над глава, погледнете към палци и издишайте. Преминете към дъска. И след това надолу. Дишайте. Отворете гръдния кош. Гледащо нагоре куче. Издишайте и гледащо надолу куче. Повдигнете. Отново преминете към тази поза. Дълбоко дишайте. Усетете тялото си. 1. Дишайте през носа винаги. 2. 3. 4. 5. Вдишайте, погледнете напред, стъпете или с скок се придвижете напред към ръцете и издишайте, свалете главата надолу. Тук вдишайте, свийте коленете, седалището надолу да слезе. Изправете се, свийте колени. Заедно съберете длани, погледнете нагоре и издишайте. Начална позиция. Така. Ще направя още 3. Ако за вас не е много натоварващо, може да минете към почивка или просто да спрете за малко видеото. Така, отново стъпалата събрани. Гърба изправен. Вдишайте. Свийте колени, слезте надолу. Ръце над глава, погледнете нагоре. Издишайте, наведете се напред и надолу. Дишайте, погледнете напред. Издишайте, стъпете назад, голяма крачка или със скок към поза дъска. След това слезте надолу. Вдишайте. Изпънете ръцете, придърпайте тялото напред. Коремите мускули са активни. Глава назад. И издишайте. Дигнете таза. Ляво стъпало. Обърнете го настрани. Поставете го зад дясно. Дясно стъпва напред. Свийте дясно коляно. Вдишайте, повдигнете ръце, погледнете нагоре към палци. И издишайте, преминете към дъска. И надолу. Легнете по корем. Вдишайте. Изпънете ръцете, глава назад. И издишайте. Дигнете таза. Дишайте, дясно стъпало отворете настрани, поставете го зад ляво, ляво стъпва напред. Изправете се, свийте ляво коляно, торса към ляво коляно, погледнете нагоре и издишайте, слезте надолу, дъска и се придвижете надолу към пода. Дишайте, отворете гръдния кош. И издишайте. Вдигнете таза.
Дишайте дълбоко, спокойно през носа. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Дишайте, погледнете напред. Стъпете или с скок се придвижете към ръцете. И издишайте. Отпуснете главата към колене. Издишайте, свийте колене и се изправете с свити колене. Погледнете нагоре. Издишайте. Последно. Слънчев поздрав Б. Вдишайте, свийте коленете, слезте надолу, ръце над глава, погледнете нагоре. И издишайте, наведете се напред и надолу. Дишайте, погледнете напред. И издишайте, стъпете назад. Или изкочете и издишайте, слезте надолу към лицева опора. Дишайте, отворете гръдния кош. И издишайте, повдигнете нагоре таза. Вдишайте, ляво стъпало го сложете зад дясно, дясно стъпва напред. Свийте дясно коляно, ръце над глава, погледнете нагоре. И издишайте, слезте надолу към дъска. И лицева опора надолу. Дишайте, отворете гръдния кош. Изпънете ръцете, глава назад. И издишайте, дигнете таза. Дишайте, ляво стъпало настрани, дясно стъпало настрани, поставете го зад ляво. Ляво стъпало, стъпете към ръцете. Изправете се. Погледнете нагоре и издишайте. Дъска. И надолу. Отпуснете тялото и вдишайте. Гледащо надолу куче. И издишайте. Гледащо. Първо беше гледащо нагоре куче, сега гледащо надолу куче. Дълбоко дишайте тук. Едно. Две. Три. Четири. И пет. Дишайте, погледнете напред. Изкочете. Или стъпете естествено и издишайте. Отпуснете главата. Вдишайте. Свийте коленете, изправете се, ръце над глава. И издишайте. Изправете се. След това останете там, където сте. Не е нужно да се обръщате. Аз се обръщам, за да покажа по-нагледно следващата полза. Както сте с стъпала едно от друго. Дишайте, стъпете настрани или с лек поскок. Отворете стъпалата настрани. Отворете стъпалата на ширината на таза. Сложете ръцете на кръста. И издишайте, наведете се напред и надолу.
Така. Наведете се напред и надолу и хванете с пръсти големите палците на краката. Ето така с тези пръсти просто ги хващаме. Палеци, показалец, среден пръст. Хващаме и ги заобикаляме просто. Вдишайте и издължете тук гръбнака. Значи краката е добре да са изпънати в коленете. Ако не е възможно, може да свиете коленете. Така. Слушайте, тялото, това е най-важно. Не трябва да има болка в тялото. Вдишайте, погледнете напред, издължете гръбнака и издишайте. Наведете се напред и надолу, така че главата да отива в посока между коленете. Така и раменете, отпуснете ги. Гледайте към върха на носа, дишайте през носа дълбоко. Броя отново до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Дишайте, издължете гръбнака, издишайте тук. Сега поставете длани под стъпалата си, така че да са отворени, така че стъпвате върху дланите си. Ако не може цялата длан да влезе, докъдето влиза под стъпалото. Добре, вдишайте и издишайте отново главата. Насочете и самото тяло навеждане напред и надолу и към краката. Отново гледайте към върха на носа. 1, 2, 3, 4, 5. Дишайте, погледнете напред. Издишайте. Дишайте, изправете се. Ръцете поставете на кръста. И издишайте, съберете стъпалата едно до друго и отпуснете ръцете до тялото. Така. Отново сте в началото на постелката, в начална поза. Стъпала едно до друго, гърба е изправен. От хита триконасана или поза триъгълник. Вдишайте с скок или може и с просто да стъпите на ваше дясно. Обърнете се към ваше дясно. Така. И ръцете ги дигнете настрани хоризонтално. Разстоянието между стъпалата около 3 ваши стъпала. И сега вдишайте, завъртете дясно стъпало на дясно. Петите на една линия или може задното стъпало, лявото стъпало, свода да сочи към дясната пета. Или пета към пета, или свод към пета. Така. От тук вдишайте и издишайте, наведете се към десен крак. Тук сега могат да има вариации. Крайната поза е да хванете големия пръст с пръсти и там да останете. Може да хванете глезен, може по-нагоре крака, където ви е удобно. Дишайте. И тук важно е да гледате нагоре към пръстите на лява ръка. Изпъната е лявата ръка.
Усетете тялото си, отново броя до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Вдишайте. Изправете се. Завъртете стъпалото напред към дългата част на постелката и издишайте ръцете хоризонтално. И сега вдишайте. По същия начин завъртете петата на пода, пръстите просто се движат настрани. Наляво, ляво стъпало. Вдишайте и издишайте. Наведете се към ляв крак. Отново глезен. По-нагоре кръка може да хванете или големия пръст. Отворете гръдния кош, издължете гръбнака, гледате нагоре към пръсти на дясна ръка. 2, 3. Краката тук е идеален вариант да са изпънати, но ако не е възможно, може да ги свиете в коленете. 4, 5. Вдишайте. Изправете се. Издишайте. Сега може да свалите за кратко ръцете. Вдишайте, обърнете се отново към десен крак. С дясната палка го завъртете надясно и цялото тяло се обърнете към десния крак. Вдишайте, повдигнете лява ръка нагоре над главата. И сега ще направим едно усукване и ще се наведем напред към десния крак. Вдишайте и издишайте с усукване. Се наведете надолу. Може да поставите длан отстрани външната част на дясното стъпало. Ако това не е възможно, може да хванете кръка, докъдето просто стигате. И след това изпънете лява ръка, не лява, дясна ръка нагоре, гледайте към пръсти на дясна ръка. Дишайте. 1, 2, 3, 4, 5. Дишайте, изправете се. Издишайте, обърнете се напред. Така, сега обърнете се към ляво стъпало, завъртете го отново и цялото тяло към левия крак. Вдишайте, повдигнете дясна ръка нагоре и издишане с усукване се наведете напред, така че поставете дясна длан отстрани до ляво стъпало. Може също да хванете кръка докъдето стигате и след това отворете гръдния кош, изпънете лява ръка нагоре, гледате към пръсти на лява ръка. 1, дишайте дълбоко през носа. 2, 3, 4, 5. Дишайте, изправете се. И издишайте. Върнете се обратно към изходна позиция. Така. От Хита Паршваконасана. Дишайте както сте в изходната позиция. Отново се обърнете надясно. По-голямо разстояние между стъпалата. Ръцете отново хоризонтално. Отново завъртете дясно стъпало настрани, така че пети на една линия или свод към пета. И от тук дишайте, издишайте, сложете десен лакът върху дясно коляно
И наместете лява ръка посока дясно. Гледайте към пръсти на лявата ръка. Така, другия вариант тук е да сложите вече да по-напреднали, да сложите мишница, да слезете по-надолу, така че мишницата да се подпира на коляното и дланта да е дясна длан до отстрани на дясно стъпало. По този начин изберете си вариант, който е подходящ за вас. Дишайте 1, 2, 3, 4, 5. Вдишайте, изправете се, ръцете хоризонтално, издишайте. Сега завъртете ляво стъпало на ляво. Вдишайте и издишайте, сложете ляв лакът върху ляво коляно и насочете дясна ръка, посока ляво. Гледайте към пръсти на дясна ръка. Старайте се ръката да е над главата. Като другия вариант е да слезете надолу. Мишница се подпира на коляно. 1, 2, 3, 4 и 5. Вдишайте. Изправете се. Издишайте. Сега може да свалите ръцете. Обърнете се отново към десния крак. Тялото го обърнете и дясно стъпало надясно. От тук вдишайте. Съберете длани в областта на сърцето и издишайте. Сложете ляво коляно на постелка. От тук вдишайте. Отново отсукване правим. И с усукване издишайте, сложете ляв лакът отстрани и отвън на дясно коляно. Дишайте тук. 1, 2, 3. Ако тук това е възможно, може да дигнете лявото коляно във въздуха. Обаче задното стъпало го завъртете настрани, така че да има цялото стъпало да е на постелката. 4 и 5. Дишайте, изправете се. Издишайте. Сега обърнете се отново към ляво стъпало. Цялото тяло се обръща към левия крак. Дишайте. Съберете длани в областта на сърцето. Издишайте, сложете дясно коляно на пода. Слезте надолу. Вдишайте, отворете гръдния кош и с усукване и издишайте, завъртете се, сложете ляв лакът върху отстрани на дясно, извинявайте, десен лакът върху ляво коляно и дишайте тук. 1, 2, 3, 4, 5. Добре, вдишайте. Изправете се. И издишайте. Начална позиция.
Празарита Падотанасана. Дишайте. Отново обърнете се надясно. Сложете ръце в областта на кръста. Стъпалата на голямо разстояние са едно от друго, но сложете пръстите на краката едни към други, така че те да се едни към други, а пък питите навънка. Вдишайте, издължете гръбнака и издишайте, наведете се надолу. Сложете, поставете длани на постелката. Вдишайте, отворете гръдния кош, погледнете напред и издишайте, лезте надолу. Така че идеята тук е главата постепенно и самото тяло да може да се огъвкапи, така че главата да докосне пода. Гледайте към върха на носа. 1, 2, тук краката старайте се да имате да са силни. 3, 4, 5. Вдишайте, погледнете напред. Издишайте. И вдишайте, повдигнете. Изправете се, ръце на кръста и издишайте. Отново вдишайте, повдигнете ръце настрани, хоризонтално и издишайте, свалете ги на кръста, ги поставете. Вдишайте, издължете гръбнака, погледнете пред вас. И издишайте, наведете се напред и надолу. Главата отпуснете и врата надолу. Лакти по-скоро да сочат към тавана. Отпуснете главата, дишайте. 1, 2, 3, 4 и 5. Дишайте, изправете се. Издишайте. Вдишайте отново, ръцете ги изпънете хоризонтално и издишайте. Свалете ги и показвам. Сключете пръсти зад гърба, зад седалището и така останете с сключени пръсти в позата. Вдишайте и издишайте. Сега отново се наведете напред с ръцете, както са сключени пръсти. Така че, евентуално, ръцете да отиват посока към пода. Отпуснете главата. 1, 2, 3, 4, 5. Вдишайте. Повдигнете се нагоре и издишайте. И вдишайте, сложете сега ръце на кръста и издишайте. Отново се наведете напред и надолу. Хванете с пръсти, големите пръсти на краката. Вдишайте, погледнете напред, издължете гръбнака и издишайте. Отново се наведете надолу. Отпуснете главата и врата, дишайте тук, гледайте към върха на носа. 1, краката силни, изпънати. Ако не може да ги изпълните в коленете, може да свиете коленете. 2, 3,
4, 5. Вдишайте. Издължете гръбнака, погледнете напред. Издишайте. Вдишайте. Изправете се, поставете ръце на кръста. И издишайте. Върнете се в изходна позиция. Добре. Паршвотанасана или поза пирамида. Показвам, ще се обърнем отново надясно, но преди това хванете ръцете отзад гърба, като хванете противоположния лакът. Така. Вдишайте, обърнете се надясно и сега хванете лактите зад гърба. Стъпалата на 3 отново ваши стъпала разстояние. Завъртете дясно стъпало надясно. Отново пийте на една линия или свод към пета, заден свод към предна пета. И завъртете торса и цялото тяло към десния крак отново. И издишайте, наведете се напред и надолу към десен крак. Тук целта е краката да са изпънати. Може да гледате към върха на големия пръст. Дишайте 1, 2, 3, 4, 5. Дишайте, изпънете. Повдигнете се нагоре. Изправете гърба, издишайте. Сега вдишайте, обърнете се към левия крак по същия начин и издишайте, наведете се напред и надолу. Тук се старайте линията на ПП да ориентирате към левия крак. Дишайте 1, 2, 3, 4, 5. Вдишайте. Обърнете се към дългата част на постелката. И издишайте и върнете се. Добре. Сега легнете по гръб. Ще направим поза мост или Урсватанурасана, като придържаме с ръце на постелката, полумост. Така, свалете, свите коленете, свите краката в коленете, стъпалата на ширината на таза, също коленете на ширината на таза, стъпалата са напред сочат в една линия. И от тук вдишайте, повдигнете таза, долната част на гърба, средната и на горната част на гърба по-скоро трябва да сте на лопатките на раменете. Тук може да оставите ръцете, длани към пода или да сключите пръсти. Останете тук и дишайте. Ще направим 3 повторения. Броя до 5. 1, 2, 3, 4, 5. И издишайте, свалете. Още 2 пъти. Вдишайте, повдигнете. Слушайте тялото си и правете колкото тялото позволява днес. 1, 2, 3,
4, 5. И издишайте, свалете. И последно, вдишайте, повдигнете таза, гърба, така че да сте по-скоро раменете да поддържат ръцете. 1, 2, 3, 4 и 5. Издишайте, свалете. Сега може да свите коленете, прегърнете се, дишайте. Обърнете се настрани и седнете с правен гръб. Изпънете краката, контрашпиц, стъпалата. Дишайте. Може да хванете долната част на краката, стъпалата. Издължете гръбнака, погледнете пред вас и издишайте. Наведете се напред и надолу. Пащиматанасана. Отпуснете главата и врата, отворете гръдния кош, рамене отпуснати. Дишайте дълбоко. И тук се старайте навеждането да е от таза. 1, броя до 5, 2, 3, 4, 5. Дишайте, подигнете главата, издължете гръбнака и издишайте. Сега може да изправите гърба. Седнете с кръстосани крака. Така. В лесна поза с кръстосани крака или полулотос, като едното стъпало го поставяте върху бедрото на другия крак. Спънете ръцете и свържете палец и показалец, другите 3 пръсти изпънати. Пърдичката насочете към гръдния кош. Нос, погледнете към носа, гледайте към носа. Може леко да активирате мускулите на долната част на корема и дишайте през цялото време дълбоко и през носа. Аз ще броя до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Добре, излезте от позата. И сега финална релаксация. Легнете по гръб. Стъпала на ширината на постелката, длани отстрани до тялото, може да ги отворите към тавана. Насочете брадичката към гръдния кош. Затворете очи и дишайте дълбоко. Усетете ефекта от днешната практика. Ако желаете, може да останете за по-дълго в тази финална релаксация за 5-10 минути. Може просто да спрете видеото и да останете в нея. И сега съберете стъпалата, ръце над главата, включете пръсти, протегнете цялото тяло, дишайте. Обърнете се на страна. Правете се в седяща поза. Изкръстосани крака. Съберете длани в областта на сърцето. Затворете очи, дишайте. Усетете как с всеки дъх сърцето ви става все по-меко и по-меко. Дълбоко вдишайте през носа.
И бавно отворете очи. Благодаря ви.